Здравейте хора, аз съм Стефан и днес ще играем Brawl Stars. Не съм качал от няколко месеца, извинявам се за което, но сега се възвръщаме много мощно. Може би най-известната нова игра по целия свят. И така, нека да започваме. Ако ви хареса видеото, дайте палец нагоре и се абонирайте с камбанка. И ще играем сега соло. И абонирайте се, ще има много нови яки видеа. Очаквайте ги. Няма да съжалявате, само се абонирайте и следете. Мисля вече да качвам редовно през ден. И да, сега да видим. Трябва да внимаваме. Така. Те двамата ме заградиха. Аз изчезвам. Да се бият. Трябва да внимаваме, защото бързо се умира. На тази игра преди да пусна видеото загрях малко, но няма шанс, човек. Само ме къртят. И сега да видим. Добре, за сега са умрели 6 човека. Аз още никой не съм убил. Хайде, много бавно взима кутиите тази маймунка. Давай, ще умра. Не. Майко, щях да се самоубия. Въй. Мале. Добре, виждаме тук. Едно... Не, грешният човек. Майко. Пак грешният човек. Не. Добре, пак трето място, но... Нищо. Така, минахме един квест. Ще има видео с анбоксинг и с много неща. Следете канала. Пак ви казвам, абонирайте се и дайте палец нагоре, подкрепете ме. И да, сега. Тук има златни рамкове или как там се наричат. Още съм нов, не знам. Наскоро я изтеглих. Да я видя, защото много хора казват, че е много хубава. Не, то с не му е. Yes. Този бая се уничак. Така, давам нагоре. Не, тук не бих искал да влизам в конфликти. Самоубил се. Газ. Добре. Така, сега. Дишаме, съобщения ми пращат. Нищо. Така, сега. Дали ще успея? Не, беги. Не, човек. Не. Нищо. Но, как така? Тази маймунка изобщо не може да играе. Ама изобщо не може. Какво е той чудо? Човек. Нищо. Сега. Хайде. Много бавно се зарежда ултимат. Или от стрелянето. Как там се нарича? Добре. Така. Не. Едгар да се стои там. Не може се оправя с него. Как? Не, бе, човек. Как му цели оттам? Човек. Ще се мина още един квест и ще е това на видеото. Защото нямам повече нерви. Не знам защо се губа. Нещо бъркам. Да си я взима той. Или с слаб герой играя. Пишете в коментарите с кой герой искате да играя. Какво искате да правя. Нещо пишете. Каквото вие желаете. Дайте ми малко съвети, неща, защото не разбирам.
Не знам сега. Не. Чакай. Тук ще ги издебна. Мен ще издебнат хората. Добре, бе, човек. Добре. Сега. Газ натам. Yes, бе. Yes. Да се бият сега. Така, аз бягам. Бийте се ви двамата. Мен кома занимавате сега. Бийте се. Така, добре. Поне второ място. Не скочи, бе. Бегай, майко, човек. Защо? И ако видеото ви е харесало, хора, дайте палец нагоре, абонирайте се и очаквайте новите видеа. Айде!